В днешното видео наблягам на стената под прозореца, която трябваше да бъде ламперия, но най-вероятно ще е камък. А вътре е плюс 3 градуса, така че не е много студено. А ако не сте се абонирали, абонирайте се. Също ще трябва да наблегне върху тези тръби. Тръбите трябва да ги скрия в някакъв краун молдинг. Тези трябва да ги дръпна малко навън. Този камък се надявам да мога да го изшкуря. Защото това определено си камък. Мога да щупя бялата мазилка или каквото е отгоре и да мога да оставя камъка, поне да се вижда натуралният цвят на камъка. А най-вероятно стената ще си остане бяла и ще остане на мазилка, поне тази една стена. Другото е това нещо искам да запазя. Не съм сигурен дали ще мога. Но да мога да махна тази мазилка тук и да го лакирам и да остане да се вижда старата града. Тук за тази града ми трябваше да махна част от мазилката и вече се виждат камъните. Та осъзнах, че ако махна мазилката на цялата стена, тръбите ще мога да ги прибера малко по-навътре. И най-вероятно ще махам тази мазилка, за да мога да прибера тръбите и стената от ламперия да стане по-близо, така че все пак да имам повече място. Сменил съм сифона на мивката, не сифона, а батерията на мивката или смесителя. Та сменил съм смесителя, но най-хубавото в тази мивка е, че мога да я премествам. И в момента тръбите за кухнята са ми готови. Така че онази мивка директно мога да я взема, да я донеса тук и да я монтирам, без да се налага да пробивам каквото и да било в стената. И така в къщата пак ще имам течаща вода. А да оставам тук без течаща вода няма начин. Трябва да местя мивката и да работя по тази стена. Камъка ще трябва да го почистя с телена четка и да видя дали отгоре ще мога да направя рафче. Не е много широко, но пък да го направя с дърво и да го оформя точно по самия камък. Може да бъде дърво, така че да заеме формите на камъка и отгоре просто да е рафче. Може би толкова широко, което не знам, със сигурност не мога да го махна. Че си е солидно нещо. Тук вече тръбите не съм сигурен дали не мога да ги сложа на тази стена. Сложа мивка на тази стена. Тръбите ще са там. Горе огледало. Тук даже и стената мога да, ако сваля мазилката, мога да го оставя на камък и да фугирам камъните.
Привършвам с стената, вече почиствам с прахосмокачката и съм готов да започна с фугирането, което попитах в магазина и ми казаха, препоръчаха някаква бяла шпакловка за фугиране на камъни отвътре. И така започнах с сместа, която сложих в една, може би, нейлонова турбичка, където отрязах ъгъла. И така започнах да запълвам камъните, просто да запълвам фугите. В началото сместа ми се оказа твърде гъста и както се вижда на видеото, просто слагам запълвам фугата, но не върви толкова лесно, колкото се надявах. Просто самата чантичка започваше да се пука. Затова реших да разредя малко сместа и когато я разредих, сместа започна да се разтича по камъните, както се вижда. Отново се опитах да сгъстя сместа, но чантичката ми просто не поемаше по-гъста смес. И затова реших, че ще карам с по-рядката смес, дори да се стича по камъните. После мислех, че ще мога да я изчистя по-лесно, вместо да търся чантичка, която нямах налична. Трябваше да спирам работа, да ходя до магазина и просто не ми се занимаваше. Затова сместа се разтича по всички камъни, както се вижда в момента. Не беше кой знае какво. Лошото е, че фугите ми са доста големи и на места сместа изтичаше, но просто с леко побутване с ръкавиците ставаше добре, просто се запълваха фугите. Само най-големите дупки не станаха, но пък първия път сложих смес от долната страна, така че самата фуга да стане по-малка и после минах втори път по фугите. И така камъните се запълват. Бялата смес някакси ми харесва, бяло на този цвят на камъните. При положение, че ще имам бели стени, не мислих, че трябва да правя циментова фуга вместо бялата. Със сигурност за моя случай бялото ми харесва повече. И така с ръкавиците съвсем леко оформям фугите, така че да влезне навътре сместа. Един вид запълвам фугата първи път и след това изчетквам камъните и отново ще запълвам фугата. Но просто останаха най-големите дупчици. Сигурен съм, че ако имах по-голяма турбичка или турбичка с по-здрав найлон, със сигурност ще става много по-лесно и много с по-малко работа, отколкото сега да се връщам и да чистя камъните. Но не знаех откъде да намеря, макар че и тази беше просто дебела найлонова чанта, чието ъгли отрязах. И знам, че има такива ръкави, които се продават, но в магазина близо до мен нямаше налични. За това стената изглежда така, но и пак се получи, просто беше малко повече работа.
Определено съм го изчакал прекалено много време и сега дори с телената четка не става толкова лесно. Може би трябваше още с нощи да го изчакам 2 часа и тогава да го изчеткам. Но на много места върху камъните имам бяло. А има и още фуги останали, които ще трябва да запълнят. Втори път ще го минавам с този материал и сега трябва да купя телена четка и да минавам камъните. Трябва малко да изрежа тази част от камъка, поне да се заглади, или по-точно да влезе малко по-навътре, а утре трябва да ми идва новия прозорец. И след като се сложи новия прозорец, не искам да режа от тук, да хвърчат камъчета към него, така че ще гледам да свърша тази част днес. И също ще се опитам да позапълня камъните още малко. Някакси самата фуга да е по-вдобната в камъните, стърчат прекалено много и въобще не ми харесва този вид. Тук има дупки, тук, ето тук. И тези дупки ще се опитам да ги запълня още малко с тази бялата смес, която е нещо като циментова шпаковка или нещо такова. Но това ми препоръчаха в магазин, това използвам. Та поне за утре вече, когато дойде прозореца, тези неща да бъдат готови, да не се занимавам с тях и да ми остане само ламперията. Ламперията да затворят тръбите, да направя тези неща. Та да не се занимавам с цементи, разтвори и такива неща. А за всички изгледали клипчето до тук, натиснете палеца нагоре и до следващия път.